във втората част. Пак се изкачваме, сега съм близо до моята си станция. Малко ще гледа как. Защо тръгнахме от предишната. Много хубаво да се качи влакчета така невисоко. Да видиш нещо от високо в дала. По-цивилизовано е някак си от високо. Това са жилищни сгради. Да. Апартаменти под нас. Климатични. Това е бизнес парк. А това е някакво езеро. Пак на комплекс. И всъщност това е тук. Това е чисто нова сграда. Още не живеят в нея. А и там тази сграда малката. На моя магазин, дето пише бял пласа на знак. Но трябва да пресечем първо. Това. Скрити. Това е спирката. Значи сега ще изглежда. Мога да покажа от високо моята страна, защото изхода е от другата. Ето това е Карлтън, това е центъра на Карлтън. Особено като вярвам с озеро. Това беше небето, извинявам. Ние живееме но там. Ма не се вижда далече. А работата е така, като се скрие влакчето, дето ни доведе. От тук не съм минавал. То пише. От тук мога да мина директно от другата страна, където ми е магазина. Сега ще го покажа. Това е улицата до. Ето минавам. Това е на моя магазин. Те ме стрела една кола. Една да бъде